За какво ни питаха ли? Да. Че докато се тълпите тук, още половин милиард днеска заяви правителството. Миналата седмица половин милиард, по-миналата половин милиард и вие докато се тълпите тук, вече милиард и половина за по-малко от 30 дена. За мене ли ме питате за какво? В същото време меморандум, за милиарди с неясни компании, подписани в гранитна зала на Министерски съвет. А вие прекрасно знаете, че след подобни разпити се подписва декларация за неразпространение на това, което се говори. Така че благодаря, че сте дошли. Да видим дали до вечера в новините ще има за новия половин милиард и само за 30 дена милиард и половина нови дългове с три пъти по-високи лихви. Тези лихви ще минат половин милиард за година накрая. Така че докато вие изпълнявате за ръката на деня, в петък Министерски съвет, гранитна зала, присъствието на Кирил Петков се подписа за милиардна сделка меморандум. Оправданието на Асен Василев вчера по Нова телевизия беше, че той не трябва да проверява, защото имало човек от Американско посолство. А службите къде са? А службите, те не проверяват ли? Когато? Да, гледам. Чух ли за Македония? За Македония. Вие няма ли да сезирате прокуратурата за тези договори? Никога. Никога. И господин Самуилов, ако знае нещо, да излезе да го каже. Благодаря. Чух ли за Македония?